Хайде да се подготвим за НВО по математика в 7 клас, като решим тази задача, давана на изпита през 2025 година и тя е от разделът разлагане, а именно множителят, който не участва в представянето на многочлена хикс на четвърта плюс хикс на трета минус 4 хикс на втора минус 4 хикс като произведение на множители е. За да разберем, първо трябва да го разложим на множители. Първо, когато разлагаме на множители, винаги си задаваме въпроса, имаме ли какво да изнесем. Забелязваме, че хикс се повтаря навсякъде, т.е. можем да го изнесем на най-ниската степен, на първа. Значи казваме хикс по, отварям скоба, от хикс на четвърта взимаме един хикс, остава на трета, плюс хикс на трета става хикс на втора, минус 4 хикс и минус 4. Трябва да продължим да разлагаме това нещо вътре в скобите и казваме хикс по скоба. Вътре виждаме, че вече няма какво да изнесем. След това проверяваме имаме ли някоя от формулите за съкратено умножение. Нямаме. И за това ще приложим групиране. Как ще групираме? Първите две и вторите две. От първите две можем да изнесем хикс на втора. В скобата ни остава от хикс на трета сме взели хикс на втора, т.е. хикс плюс от хикс на втора сме го взели цялото, значи записваме 1. Следващите две с минус, затова изнасяме минуса пред скоба, повтаря се 4 и изнасяме го. И казваме хикс, тъй като сме изнесли минус, задължително обръщаме знака плюс 1. Така затваряме скобите. Готови ли сме? Не. Какво забелязахме? Хикс плюс 1 и хикс плюс 1 се повтаря. Значи можем да го изнесем. До тук получихме хикс по скоба. Хикс плюс 1 по скоба, хикс на втора минус 4. Готови ли сме? Все още не. Защо? Хикс на втора минус 4 е сбор по разлика. Значи трябва да кажем хикс по хикс плюс 1 по сбор хикс плюс 2 по хикс минус 2. И ето до тук вече сме разложили на произведение от множители. И кое от дадените не участва? Не участва хикс минус 1, т.е. верният отговор е В. А ако искате и вие да може да решите всяка задача от НВО по математика в 7 клас, НВО помощник. Първият сборник в България с видеорешения на задачите. Към всеки урок сме добавили QR код за лесен достъп до видеорешенията и обясненията. Получавате подарък, втори сборник с тестове, комплект с формули и PDF сборник с интегрирани задачи. А вече имаме такъв комплект и за шестокласниците. Можете да го поръчате в линка в профила ми.